Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Днес съм ви приготвила отново една рецепта, която рецепта ми е страшно интересна и нямам търпение да я пробваме заедно и да видим как ще се получи. Да, не съм снимала от много време пак. Няма какво да се извинявам, не съм снимала. Не знам, абонирайте се за канала ми, пишете ми някакви коментари да ме стимулирате да снимам по-често, защото просто не мога да се наканя да снимам по-често. А реално имам идеи, но някакси не мога да се наканя да ги снимам. Все пак напишете ми отдолу някакви идеи, абонирайте се за канала ми и аз видях, че миналото видео страшно много ви хареса и затова реших това видео отново да е с рецепта. Днешната рецепта пак е от TikTok и е корейски корн дог. Рецепта, която съм виждала много в TikTok, но така и не съм успяла да я пробвам и сега ще пробваме заедно с вас и ще видим дали ще ни се получи. Много ми е интересно. Приготвила съм си всичките продукти, като както виждате тя е корейска, не е американския корн дог. Американския корн дог е без кашкавал вътре, доколкото знам, и самата панировка е по-различна. Ние ще направим корейската версия, защото корейската версия ми се струва по-интересна и по-различна и мисля, че е по-добре да я пробваме нея. Сега, както виждате, приготвям всичките продукти, нарязала съм си отделно кремвиршетата на малки парченца, кашкавалчето на малки парченца, приготвила съм си клечки. Ето ги клечките, те са малко по-къси от обикновените тези за шишчета, за да може да се получат някакви по-малки корн догчета и да са по-така, може би, по-сладички да изглеждат. Забравила съм също така да си приготвя кетчуп за отгоре, за да може да ги украсим с кетчуп и да имат по-хубав вкус, защото всички отгоре им слагат кетчуп. И корнфлекс, който ще го използваме за панировката, като ги пържим, защото в самата рецепта използват едно друго нещо, темпура, мисля, че се казва. Аз не знаех откъде да взема такава темпура и затова взех корнфлекс, който ще го направим на по-такива ситни парченца и предполагам, че пак ще има същият вкус и пак ще стане хрупкаво. Така че да, имаме всичките продукти приготвени, както виждате, и направо започваме, нямам търпение да започна. Първата стъпка, към която трябва да преминем, е да забучим тези кашкавалчета и кремвирчета на клечките. Аз ще сложа първо кремвирчето и после кашкавалчето. Малко не мога да ги набуча хубаво. За много се получи тази рецепта, защото ако е вкусно, аз точно това ще ям за обяд, че не съм обядвала. Ето, нещо ето такова. И сега ще ги направим всичките като това. Всъщност, преминаваме към следващата стъпка, защото трябваше първо да направим тестото, за да може да втаса половин час и след това, докато втасва, да се занимаваме с наботсването на тези корн догчета, на тези кремвирчета и кашкавалчета. Затова преминаваме направо, оставяме ги те настрани и преминаваме направо към тестото. Започваме да си правим тестото в тавичката, за да може да го оставим да втаса половин час. Слагаме си първо 2 чайни чаши брашно, след това 1 чаша и 1/4 топла вода, 1 голяма лъжица мая, 2 големи лъжици захар, щипка сол и започваме да бъркаме хубаво с първо малко с лъжица, после хубаво разбъркваме с бъркалката. Мисля, че нещо такова трябва да се получи, което ви показах. Изглежда като добра смес. Мисля, в видеята, в които гледах, така изглеждаше. Така че сега е време да я оставим настрани за около половин час, да си втаса добре и през това време ние ще си приготвим другите неща. Сега ще си продължим с забучването на кремвиршите и кашкавалчета на клечките. За сега съм забучила цели 3 клечки, продължаваме нататък. Ако се получи, ще имаме много хубави корн догчета, които между другото аз никога не съм яла. И ще ми е много интересно да опитам, ако се получат такива, каквито трябва да са, разбира се. Добре, ето ни ги готовите забучени клечици. Много добре изглеждат. Дано да се получат добре. Следващото нещо, което ще направим докато тестото ни втасва, е да си начупим хубаво, да си натрушим корнфлекса, така че да изглежда като добра темпура преди пържене. С какво друго си ги начупим, освен с чукче? Казвам ви, това ще отнеме доста време, но хубавите рецепти изискват много време, може би. Не, реално ако имах такова нещо, което да е готово, нямаше сега да ми се налага, но просто не знаех откъде да намеря такова. Затова сега се занимаваме да трушим.
Добре, стига толкова. Надявам се, че това количество ще стигне. Просто за да овалям тези, които имам. И смятам, че също така е добре като големина на корнфлексчетата. Продължаваме нататъка. И именно да видим дали ни е готово тестото и колко време е минало, откакто го оставих да втасва. Минало е точно половин час, време е да го проверя. Не знам дали е готово всъщност. В някои рецепти го оставяха за 1 час, в други рецепти за половин час. Аз реших да го оставя за половин час, защото мислех, че ще е достатъчно. Но не знам дали в момента ми изглежда готово. Те като потапяха самите кремешките, самото тесто така хубаво се разтилаше. Така не знам как да го нарека. Хора, ще го оставя за още половин час, защото мисля, че не е готово. Тоест общо за 1 час. И продължавам. Здравейте, половин час по-късно. Време е да видим какво се е получило с нашето тесто. Мисля, че този път би трябвало така да изглежда, така че направо започваме да ги топим. Хора, не мога да повярвам, но мисля, че ми се е получило тестото. И много яко, точно като във видеото става. Така си ги топкам. Хубаво. И тестото изглежда точно като от видеото, ви казвам. Така. И после потапям в корнфлекса, дето го начупихме. И изглежда точно както мисля, че трябва да изглежда. Вижте колко яко изглеждат, ли мога да повярвам. Маля, дано са яки. Дано. Само, че сега само ще отида да си пусна олиото да се загрява, защото веднага като ги потопя всичките, трябва да ги сложа да се пържат. Опа, ако се изцапахме. Аз сложих олиото да се загрява и продължаваме да се ги топиме, ама е много яко да ги топите. Много е някакси satisfying просто да ги топиш. И после, малко се получи, ще ги правя такива всеки ден. Айде да съм супер гладен, няма такива да ям. Топса, направо яко. Хора, имаме 4 готови, които сега ще ги сложа да се пържат, защото и докато се пържат ще направим другите, защото мазината ми иначе много ще се нагрее и отивам направо да ги слагам да се пържат. Така ето ния мазината, мисля, че се е нагряла и направо ги слагаме да се пържат. Уау! Окей. Така. И последно. Точно стигат 4, така че през това време ние ще си направим другите, докато те се пържат и после ще ги обърна. Да, продължаваме така. Много яко става, много яко. Точно става малко тесто, малко по-спре. Така е горе-долу равно. И след това топиме ето тук, за да може хубаво да се обадят. Така изглежда много яко. И продължаваме с останалите. Така, ето ния първите 4 ги изпържих. Както виждате, не са перфектни, обаче изглеждат добре. И сега слагаме тук в нагрятата мазнина отново другите 5. Тя ще не се нагрява още толкова много, ама... И ето тук ще сложа така последното. И след малко ще ги обърнем. Така, хора, обърнах ги. Малко ми се разтича кашкавала, но това не е проблем. Добре изглеждат. Запържих се хубаво. Обърнах ги вече един път, така че след малко ги изваждам. Много добре изглеждат. Сега ще им сложа кетчуп. Само не дали ще ми се получи, както те го правят. Ето. Ето така ми се получава. Добре. Хубаво. Ето, нещо такова се получава. Мисля, че са добре. Ще сложим всичките кетчуп и сега е време да ги пробваме. Добре, хора, време е да ги пробваме. Нямам търпение. Мисля, че много добре ми се получиха. Вижте, направо много яко. Добре, пробваме. Мен това уникално. Той кашкавала се разтича. Отдеве, като беше по-топло и като го дръпнах, се разтичаше. Обаче сега малко изсинах и затова не се разтича толкова много, но е много хрупкаво. Много е вкусно, много е хубаво. Уникално, не мисля, че не съм яла подобно нещо. И е много лесна рецепта, ви трябват много малко съставки. Хем е лесно, хем е ефтино горе-долу. Уникално е. Както бях гладна... Кашкавала е по-хубаво, ама
На тази рецепта и давам 10 от 10. Мисля, че до сега не е имало рецепта в канала ми, на която да съм давала 10 от 10. Просто до сега съм давала 8, 9, даже 9,5 май, но не съм давала 10 от 10 и сега давам 10 от 10, защото просто много ми харесва. Ще направя пак и мисля, че ви трябва да се направите. Даже сега ще извикам някой да пробва да си каже мнението, защото е много, много добра рецепта, много ме кефи. 10 от 10, уникално е. Мамо! Мамо! Не, ела да пробваш. Извън кадър. Добре. И си кажеш мнението. Ви хареса? Мен много ми хареса, аз му давам 10 от 10. Чакай сега да учепя. Много яко се е получило. Много яко се е получило. Ева на мене! Колко му даваш? 10 от 10. И аз му давам 10 от 10. Много е яко. Искаш кава много яко, има още много, само докато не са изтинали. И някакси много хрупкавичко. Да, много е хрупкаво. Много добре ми се е получило. И е много добра рецепта и е много ефтина, защото буквално си взимаш само един кренвирш и малко кашкавал и това и тестото се прави лесно. Даже то много остана. Аз знам какво ще го правя това тесто. Баба. Бабо, ела да пробваш! Много яко. И с кренвирша изглежда много яко и много хубаво. Харесва ли ти? Супер. Нали? Хрупкаво отвън. Да. А то беше още по-хубаво, като кашкавала беше като беше топло и кашкавала се разтичаше, защото ще да е по-вкусно, ама малко изтинаха. Колко му даваш? 10. 10. И аз му дава 10 и мама дава 10. Ева, много яко. Но хора, надявам се да ви харесва това видео, абонирайте се за канала ми, харесайте го, за да правя още такива видеа. Даже може да ми давате идеи за рецепти долу в коментарите, които искате да пробвам. И надявам се наистина да ви е било интересно и най-вече полезно това видео, да сте се забавлявали и ви обещавам, че ще снимам по-често. Пишете долу в коментарите, абонирайте се. Обичам ви и това е. Чао! Закривам тук, завършвам. Чао, хора!